Честваме 135 години от съединението на Княжество България и Източна Румелия. Наживо от центъра на тържествата – Пловдив. Няма блокади на ключови кръстовища в София след снощния протест. Нападения с нож в центъра на Бирмингам. Няколко души са ранени. Какви са причините за инцидента? Вие сте с обедните новини по света и у нас на 6 септември. Добър ден и честит празник! Отбелязваме 135 години от съединението на Княжество България и Източна Румелия. В нощта на 5 срещу 6 септември 1885 година редовните части на милицията под командването на майор Даниил Николаев арестуват генерал-губернатора на Пловдив Гавраил Кръстевич. Съставено е временно правителство начело с доктор Георги Странски. А 6 септември официално е обявен за празник на Пловдив преди 17 години. Сега оттам включваме Мариела Хубинова. Добър ден и честит празник, Мариела! Добър ден от Пловдив и честит празник на всички българи. Съединението на Княжество България и Източна Румелия всъщност е, може би, най-българското или най-светлото събитие в новата ни история. А причините за това са няколко. От една страна, благодарение на него се увеличава почти двойно територията на младата българска държава, с това и възможностите за развитие пред нея. От друга страна обаче, и което е по-важно, стореното на 6 септември 1885 година е символ на единението. В него участват всички, и военни, и дипломати, и княз Александър I, духовенството, учителството, революционери. Или както Иван Вазов казва, то успя, защото предварително беше извършено в душите и сърцата на целия български народ. А иначе празникът в Пловдив днес започна с тържествен молебен в храм Света Богородица, отслужен от митрополита на Пловдив Николай, на който присъстваха кмета Здравко Димитров, областния управител, много граждани и общественици, а по-късно с венци и цветя беше почетено делото на Захари Стоянов и майор Райчо Николов. Предлагам сега да чуем и с какви чувства пловдивчани приемат днешния ден. Нека в този ден да преклоним глава пред тези наши предшественици, които тук в Пловдив през 1885 година напълно съзнателно се направили нещо, което, знаеки, че това няма да бъде от полза за тях, за самия град. Те повече няма да бъдат столичани, но те ще бъдат българи. Политиците би трябвало да се получат от съединението, когато хората сядат на масата за преговори и решават нещата по мирен път. Надявам се хората така да се вразумят и да спрат тези протести, защото няма нищо по-хубаво от добрината и от съединението. Всички да бъдем единни. Традиционните чествания в град Съединение с нощи бяха отменени. Също така беше отменен и лекоатлетическия маратон между Съединение и Пловдив, който се провежда днес. А всъщност днес в Пловдив с вход свободен, всички, които дойдат тук в града, могат да посетят двете експозиции на регионалния исторически музей и да разгледат реликвите от онази епоха преди 135 години. От 18 часа до 21:30 части от централните булеварди Цар Борис III Освободител и 6 септември ще бъдат затворени за движение, а от 19 часа ще се проведе гражданско патриотично шествие, което ще тръгне от площад Централен. Точно там ще бъде и възстановката на събитията от преди 135 години. Тържествената заря проверка е от 20 часа и 30 минути. На нея ще присъства държавния глава Румен Радев, а БНТ ще излъчи наживо церемонията. Гост на празника тази вечер е и председателя на Народното събрание Цвета Караянчева. И на финала нека да кажем, че всички, които искат да гледат наживо тържествената заря проверка, трябва по-рано да се отправят към трите контролно-пропускателни пункта. Това информираха от националната
служба за сигурност, като ще се правят щателни проверки преди това. Колеги, към вас. Благодаря ти, Мариела Хубинова, на живо от центъра на тържествата Пловдив. Президентът Румен Радев участва в честванията по повод 135-та годишнина от Съединението на княжество България и Източна Румелия в родопските села Брестовица и Първенец. В село Брестовица държавният глава откри барелев на Васил Левски, а в момента Румен Радев е в село Първенец, където участва в празнично шествие по повод 135 години от Съединението. Подробностите следват сега от Златин Бояджиев, когато ще включим на живо. Зовем за единение, когато всеки българин трябва да осмисли своята отговорност към това единение. Всъщност ще имаме възможност да чуем и част от изявлението на президента Румен Радев, който вече ви съобщих, че е там. Нека видим. Е възможно между сегашните политици. С дела, а не с думи. С дела за висок морал, с дела за действия, доказани в името на доброто на българите, а не на отделни политици, не на партии, не на олигархични кръгове. Честит празник още веднъж. Честит празник от Първенец. Току-що президент Румен Радев говори пред медиите. Той каза, че делата ще покажат кой как решава проблемите на държавата в момента. Преди това президент Румен Радев беше в село Брестовица, където откри барелев на апостола на свободата Васил Левски, в къщата, която преди 146 години той се укрива в Влаховата къща. Там той също имаше слово, в което каза, че съединението е народно дело, то е силата на духа на българския народ. Но нека да чуем какво каза президента в Брестовица преди това. В нашия исторически път има събития, които единствено добавят смисъл с годините към отстояването на нашата национална идентичност. Към съкровения стремеж на българския народ за свобода, справедливост, равенство пред закона. Именно духовният заряд на тези исторически паметни дати ни заставят да осъзнаем нашия днешен дълг към род и родина. 135 години ни делят от съдбовния 6 септември, когато българите взеха в свои ръце съдбата на родината си. И това събитие не беше дело на външни сили, на висока дипломация, на политически пазарлък. Това беше народно дело. И празненствата в село Първенец продължават и в момента. Тук на това място на революционния комитет е заседавал цели два месеца. Тук беше направена и възстановка на заседанията на революционния комитет. Тържествата в село Първенец и Брестовица продължават. По-късно президентът ще присъства, разбира се, и на тържествената заря проверка в българска, която ще се предава директно от Българската национална телевизия в 20:30. Атмосфера. Златин Бояджиев наживо за честванията в Брестовица и Първенец, където е президентът Румен Радев, разбрахте. А в обращение по повод празника на Съединението, премиерът Бойко Борисов написа, цитирам: Съединението на княжество България с Източна Румелия е забележителен успех на българското общество, доказателство, че един обединен народ може да постигне велико дело съвсем сам, без чужда помощ. Премиерът отбелязва още, че във време на пандемия, когато целият свят е в тежка социална и икономическа криза, да се внушава, че у нас няма държава, да се подронва доверието в институциите и да се разделят българските граждани, е национална мерзост. На българската държавност, градена и отстоявана поколения наред, не може да се маха с лека ръка, макар и свита в юмрук. За рестартирането на демокрацията е необходимо разбирателство. А не реванширам, защото ако наистина ни е грижа за държавата, трябва да мислим не само за днешния, но и за утрешния ден. В обращението си Борисов пише също, че вярва в мъдростта на българския народ.
Председателя на парламента Цвета Караянчева използва профила си във Фейсбук, за да поздрави българите за Деня на Съединението. В социалната мрежа тя написа: от дистанцията на времето ние сме длъжни да прочетем задълбочено поуките и уроците от Съединението. България е успявала винаги тогава, когато е била единна. Караянчева отбелязва още, че и днес този акт ни дава ценен урок, как националните цели могат да са над всичко, да ги подкрепят всички, без оглед на партийните пристрастия, без политически сметки и лични изгоди. По време на Съединението българите бяха заедно и благодарение на това постигнаха успех. Това заяви вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов на гроба на Тодор Александров в Мелнишкото село Сугарево. Те случайно призовах поне в този ден на Съединението и премиер, и президент да загърбат егото си и политическите си страсти. Айде, ако не да си подадат ръка, то поне да седнат и да разговарят. Защото в края на краищата в една такава битка няма безусловна капитулация. Дори да има победител, общо губещия ще бъдат всички българи. От омразата, разделението и противопоставянето печелят някои политици, но не печелят българите като цяло. И това го гледаме 30 години. Без протестни блокади осъм на София, движението по Орлов мост се осъществява нормално. Затворен е само участък от булевард Влоги Христо Георгиев и от моста до Националния стадион заради шестото издание на щафетния маратон. Пред ректората на Софийския университет също няма палатки или блокади, както и пред Министерския съвет. На площада пред сградата на парламента са палатките на майките от Системата ни убива. Обстановката е спокойна. И сега към актуалните данни за разпространение на коронавирус в страната. Днес показват 96 нови случая при направени над 3300 PCR теста. Така от началото на епидемията заразените у нас надхвърлят 17 000. Най-много от случаите за изминалото денонощие са от Бургаска област – 22. За лечение в болница остават 755 пациенти, а преборилите болестта са с 86 повече за последните 24 часа. Жертвите на щама са 6, показват данните на един информационен портал. Няколко души са ранени след атака с нож в Бирмингам. Полицията определи случилото се като значителен инцидент, но без да дава подробности. Не е известно колко души са пострадали и колко са сериозни нараняванията им. Сигналът в полицията е подаден малко след полунощ местно време. След като служителите на реда пристигат на място, се оказва, че съобщения за атаки с нож има от още няколко места. Кметът на града е информиран и според него вероятно между нападенията има връзка. Кои и или колко са нападателите, както и мотивите им не са известни, очаква се брифинг на полицията. Жителите на града са приканени да не посещават центъра на Бирмингам. Районът продължава да е отцепен. Столицата на Беларус Минск е планиран мащабен митинг с искане за оставката на президента Александър Лукашенко. Според кореспондента на BBC, днешния ден ще бъде ключов за протестните действия в страната. Демонстрациите и шествията не са спирали от 9 август, денят на президентските избори. Опозицията начело с Светлана Тихановска я не признава резултатите, според които вотът е спечелен от Лукашенко. Тихановска я е в Литва, а от вчера в Полша се намира друг член на опозиционния координационен съвет Олга Ковалкова. Тя беше принудително изведена от властите в Полша. Според Тихановска, протестите в Беларус ще стават все по-мащабни. Тя обаче е категорична, че няма да създава партия. На 9 септември се очаква да се види с премиера на Полша Матеуш Моравецки. Антирасистските протести в Съединените щати продължават. Поредна бурна нощ на демонстрации в няколко градове в Луисвил, Кентъки, наред с привържениците на движението «Животът на чернокожите има значение», марш проведоха негови противници и симпатизанти на президента Доналд Тръмп. Подробностите в следващата минута от Теодора Гатева. Полицията в Рочестър, Нью-Йорк, използва сълзотворен газ, за да разпръсне събралото се множество. Протестите в 200-хилядния град се активизираха, след като семейството на починалия при арест през март Даниел Прут показа кадри от задържането му. На тях мъжът е без дрехи, а главата му е покрита, вероятно като предпазна мярка срещу разпространението на COVID-19. Разследването на случая е възобновено. От работа са отстранени 7 полицаи.
Поредна нощ на протести срещу полицейското насилие и расизма е в Портланд, Орегон. Сборният пункт на привържениците на движението Живота на чернокожите има значение местен парк, откъдето те тръгват към полицейски участъци и съдебни зали. Казва, че напрежението на расова основа от години, но напоследък ситуацията ескалира. Страх ме е. Страшно е. От години в Портланд има сблъсък между нас и тези фашисти. Но никога не е било толкова ожесточен. След избирането на Доналд Тръмп, те, разбира се, станаха по-смели и са навън. Преследват хора. А в Луисвил, Кентъки, се наложи полицията да направи всичко възможно, за да раздели протестните маршове. Едните в защита на афроамериканците, а другите срещу тях и предимно на привърженици на президента Доналд Тръмп. Шествие в подкрепа на държавния глава имаше и в щата Вашингтон. 100 дни хаос по улиците в Портланд, който е от другата страна на моста. Страх ме да отида там. Не мога да заведа семейството си. Роден съм там, но никога няма да се върна. Случаите на стрелба по чернокожи от служители на реда превърна темата за полицейското насилие и расовото неравенство в една от водещите в надпреварата за Белия дом в Съединените щати. И отново към съединението на България, този път как се отбелязва датата в София. Точно в 12 часа беше извършена тържествена смяна на почетния гвардейски караул пред сградата на администрацията на президента. В София десетки граждани сложиха венци и цветя на мавзолея Косница на княз Александър I Батенберг. Заради пандемията, за разлика от други години, няма организирано официално честване на гроба на първия княз на Третата българска държава. Да почетат паметта на Батенберг дойдоха хора от цялата страна, деца, както и членове на родолюбиви комитети. Мавзолеят е отворен до 13 часа. Всеки трябва да бъде българин, да почита българското. 135 години по-късно, по-единни ли сме ли по-разделени? Мисля, че сме по-разделени. Да не забравяме и да предаваме и на тези, които остава след нас. Много объркани хора, според мен. Държавата се нуждае, за да може една държава да съществува. Тя се нуждае от усилията на всички. И ако всички искат да я има България, трябва да гледат в една посока. Обществото е доста разединено. Може би, защото нямаме такива, бих казал, държавници, които да могат да го обединят. На празничния 6 септември бъдете с програмата на Българската национална телевизия. Гледайте на живо от Пловдив тържествената заря проверка по случай 135 години от Съединението. Прякото излъчване започва точно в 20:30. Така се разделяме от екипа ни, приятели. Хубав ден. Довиждане!